последните години доста ми се промени мирогледа към тези неща. Батко ми е татуиран целия без лицето. Много от моите приятели даже имат и по лицето, как е мил търъфа, има някакви неща. Много от Fire, много скефа на Fire, много гледам. Той също има много татуси по лицето. DJ Тело също има тук. Готини места са за татуиране, като цяло аз лицето не бих си го направил. Но със сигурност врата искам и отзад може би до главата до половина. Но тази част на лицето няма да е бавна. Притесняваш ли се от това как биха те възприели хората с толкова много татуировки? Ако трябва да съм честен, за бившата ми жена, когато запознах с техните, колкото беше точно това, че още имаше стереотип. Но не много ми става на този стереотип. Едва ли, като съм татуировка, съм затворен и така да. И аз се криех. Слагам ръкави, тук започнавам. Ако направя вече на видни места, няма как да се скриеш там. Но със сигурност следващата татуировка, която ще направя, или поне следващия план за татуировка е от тук. Не са целият врат. И трапеца може би малко, след това тук, после гърба, ръка, да. Да, той един път като се почне и спирка няма. Със сигурност, да, със сигурност. Но да, мога да кажа, че в миналото съм се притеснявал, но сега живеем вече едно ново поколение, което го приема напълно нормално.